Здравей, Наталия. Много се радвам да се срещнем. Как се чувстваш тук в Кан? Чувствам се страхотно тук на филмовия фестивал в Кан. Малко съм изморена, защото имах много ангажименти тук, но истината е, че е страхотно да идваш. Вече пета година идвам в Кан и винаги е прекрасно. Винаги ли имаш пряк ангажимент към различни събития тук? Да, всеки ден трябва да присъствам на различни мероприятия. Вечерта винаги има някое голямо благотворително събитие. Доста е изтощително да си навсякъде, но пък от друга страна е много приятно. Срещаш се с много различни хора, актьори, продуценти, режисьори, както и много приятели. Обичаш ли да ходиш по червения килим? Видях те на една снимка, на която изглеждаш наистина страхотно. Много ти благодаря. Всяка вечер съм канена на червения килим. За да се подготвиш и да отидеш, ти трябват поне 3 часа подготовка, прическа, грим и други неща. Ходих на премиерата на Сикарио, където основната звезда на вечерта беше Бенисио Дел Торо. На червения килим имаше и още много звезди, като Кейт Бланшет, Ирина Шейк, Адриана Лима и още много приятни хора. Аз бях облечена с рокля на Сара Хай Фешън, дубайски дизайнер, аз съм лице на марката, така че на всяка премиера, на която присъствам, те винаги се грижат да изглеждам прекрасно. Носих и бижута на Сваровски, които много тежаха, но бяха и много красиви. И мога да ви кажа, че получих доста комплименти за цялостната ми визия. Какво е за теб да работиш като модел, да си част от модата? С това се занимавам от много години. Започнах едва когато бях на 14, мога да кажа, че все още обичам модата и затова съм модел. Освен това работя и за Fashion TV, организирам и много модни събития и освен, че съм модел, често играя във филми и сериали. Всичко това е свързано с модата и лайфстайла като цяло. Мога да ви кажа, че аз самата обичам модата. Толкова години наред ти винаги си на върха. Как успяваш да се задържиш там? Да, винаги трябва да се стремиш към върха, но и да се развиваш. Мога да ви кажа, че това е много работа и винаги се стремя да се развивам. Ходя на актьорски класове, ходя всеки ден на тренировки с личен инструктор. Внимавам какво ям, следя всички модни тенденции, чета много. Следя кои са последните модни тенденции, винаги трябва да си в крак с събитията от деня. Явно не е много лесно. Да, изглежда лесно и лъскаво дори, но в края на деня се оказва, че имаш още много домашна работа, която ти предстои да свършиш. Освен всичко, работиш и като актриса. Харесваш ли тази работа? Харесвам тази професия, защото е много интересна и трябва да се превъплатиш в различни герои. Първо трябва да откриеш себе си, за да можеш да влезеш в различни образи. Последният ми проект, в който участвах, беше много интересен. Един боливудски филм, даже записах и песен към филма, която стана много популярна. И дълго беше номер едно в много музикални класации по света в Индия и Дубай. За един месец песента събра повече от 3 милиона гледания в YouTube. Ти да не се изявяваш и като певица. Не, аз играх ролята на певица и трябваше да науча хинди много добре. Работих върху произношение, върху всичко. Един месец ходих на уроци по хинди, защото след като стана готов, трябваше да представяме филма и песента. Можеш ли да ни кажеш тогава нещо на индийски?
Апке се е, мера нам Наталия е. Справя се чудесно. А какво обичаш да правиш, когато имаш малко свободно време? Да, определено е трудно да намеря малко свободно време, но когато човек има своята страст, за нея винаги остава време. Най-голямата ми страст е изкуството. Всяка една свободна минута, която имам, винаги я запълвам с рисуване. Моята майка е художник. Аз започнах да се занимавам с изкуство още от съвсем малка. Никога не забравям изкуството. Мисля другата година да организирам изложба и мога да кажа, че напълно съм обсебена от тази идея. Когато не съм на работа или на път за вкъщи, гледам винаги да рисувам. Моят стил е неповторим. Използвам различни неща. Рисувам дори с шпрейове, правя всякакви миксове. Много обичам различните цветове. Понякога разпръсквам боите, правя всякакви неща. Моята следваща стъпка е да направя изложба. Това наистина е страхотно. Трябва да го направиш. Кое за теб е по-трудно, да бъдеш модел или актриса? Много е различно. Мисля, че работата на актьора е много по-трудна, защото да се подготвиш за дадена роля отнема много време и здрава работа. Работата в киното е много уморителна. Понякога снимките продължават повече от 15 часа. Понякога една, само една сцена от филма се снима по няколко дни. Имаш ли приятели, актьори, които да ти дават съвети и да ти помагат? Да, имам много приятели, които ми помагат и съветват. Когато ходя в Лос-Анджелес, взимам и още уроци. Имам късмета и да контактувам с много добри актьори, които се държат с мен много приятелски и винаги ми дават съвети. Това е прекрасно. Кои са най-важните неща за теб в живота? Най-важното нещо в живота е да бъдеш честен сам със себе си. И семейството ми е много важно, приятелите ми, които ми помагат и ми пречат да ставам завистлива. That are not jealous.